Добра среща, уважаеми телевизионни приятели! Днес в Балкан Фолк ще видите втората част от обзорния филм, който нашият екип направи за два от най-авторитетните музикални форуми, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Става дума за 8-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и за 2-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. В миналото ни предаване видяхте първата част, сега, както се казва, следва продължението. Точно сега сме много развълнувани, защото тъкмо слизаме от сцената, от представянето, от което сме доволни. И не може да не се радваме на всичките тези престижни награди, които ни бяха връчени. Поздравяваме ви и вас като организатори, защото за да дойдем за пореден път тук, значи има за какво. Трио Калина е създадено преди 3 години. Намерихме във времето госпожа Денева. Типично по-женски, с хъс и усет към песните, които подбираме и правиме заедно. Ни се получават нещата и общо взето се забавляваме и се радваме, че можем да представяме българския фолклор. Водим се най-вече от автентичното начало, разбира се и обработки, които ни харесат. Знаете как е, според случая, според регламентите, според празниците, момичетата, освен че пеят, те разполагат се на много богата колекция от автентични народни носии и по големи празници, какъвто в Казанлък е празника на розата. Те се вписват с прекрасни изложби. Много си харесвам работата с тях, много е приятно, много е истинско, много е вълнуващо. Развълнувани сме и разбира се много щастливи. Наградиха ни, не сме очаквали такава висока награда. Отскоро сме хор, нямаме и една година. Идеята беше на Влади. Аз разбира се приветствах, защото на мен това ми е мечтата.
Музиката е моя живот. Винаги съм искала да се занимавам с музика, с пеене и разбира се да обучавам и по-малките. Както виждате, имаме приемственост между поколенията, различни поколения в хора. И това за мен е едно огромно удоволствие. Идеята за да направим хор към ансамбъла дойде както естествено продължение от развитието на фолклорния ансамбъл. Започваме с танцов състав, сега имаме хор, за бъдеще ще имаме и оркестър. Представихме песни от Северняшката, Тракийската, Шопската и Добруджанската фолклорни области. Това може да го видите по нашите носи. Българани създадохме през 2011 година като сдружение от ентусиасти, самодейци, танцори. Единствената цел беше да се забавляваме, да танцуваме, да запазваме българския фолклор. И се радваме, че за това кратко време, само 6 години, ансамбъл се развива в много добра посока. Преди 2 години тук на националния шампионат станахме национални шампиони с танцовия състав. Сега имаме номинация за гран-при с хора. Надяваме се на следващото ни участие, което ще бъде на световния шампионат, така да се представим и да вземем и световното титло. Номинация, ще участвате в крайното класиране, където ще се разпределят местата за първо, второ и трето място на шампионата. Как се чувствате обаче в този момент? Благодаря много добре, благодарение на тези млади момичета. 10 години съществуваме, но то са се сменили много деца. Това са почти нови, малко са от стария състав. Повече в Шопската област играеме, Северняшко малко, Тракийско малко. Къде се намира село Новачене? В община Ботевград, близо сме до София, 1200 човека живееме. Общината ни е голяма, с много също забележителност имаме и ние, има какво да се види там. Как ви се получават нещата? Ами с много труд. Значи играят много, забавни са, перфектни са и доказват себе си. С повече усилия, по-добри резултати ще имаме. Но надявам се да напред още по-добре да бъдем. Благодаря много и на вас, и на целия екип. Част от участниците в Старопланински събор Балкан Фолк и Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк имаха изява и във второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. В зависимост от нивото на представенето си, всички участници получиха точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор. В състезателната програма на Световната купа по фолклор участие взеха десетки състави и индивидуални изпълнители от България и чужбина.
Журито на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 отсъди за участниците в форума 7 бронзови, 4 сребърни и 16 златни медала в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на изпълнителите. Номинация за участие в селекцията за първо, второ и трето място на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 получиха 6 творчески състава. Ние сме от Индонезия, от Аче и по-специално от банда Аче. Студенти сме. Работим заедно за развитието на изкуството на танца. Танцът, който представихме, е традиционен и се нарича Мусари Сари. Мусари Сари е от ачехската култура. Включва движения, които наподобяват, имитират работата на земеделците в този район. Това е рапаи. Този инструмент наричаме Серуне Кани. Той е ачехски инструмент. Много сме щастливи. Ние сме много щастливи от медала. Нашата усърдна работа е възнаградена. Много сме щастливи. Ако ни поканите, ще дойдем отново. Дошли във Велико Търново. Радвам се да се срещнем дните на Старопанински събор Балкан Фолк, но още тук трябва да уточня, че участвахте и в националния шампионат по фолклор и в световната купа по фолклор, от която вече имате спечелена номинация за участие в класирането за гран-при на купата. 2 златни медала. Как се чувствате? Пред 2 златни медала и по това красиво нещо, предполагам всички около мен се чувстват много щастливи. С какви песни се представихте? Песента е родопска, горица е ситна зелена, само че с обработка моя, специално за хора, за възможности на женски народен хор. И слънчици миломамино, по
принцип участваме целогодишно и в общински, и в национални шампионати, световни шампионати, регионални. И имаме доста спечелени първи места, златни медали. Благодарим на журито за това, че ни оцени, на организаторите, и дай Боже за напред да има повече такива фестивали. Радвам се, че има около нас и млади хора, които продължават да се занимават с фолклор. И дай Боже за напред повече фестивали, повече такива хубави награди. Добре. Радвам се, че вземахме тази награда, и това ни задължава повече да работим. Всичко върви по план, както сме се запланували, с участие в Европейския шампионат по фолклор, на различни фестивали, на различни места. И си пожелаваме здраве и много, много успехи творчески. Състав работи от 2012 година. До ден днешен не сме спирали. Даже мисля, че нямаме и почивен месец, нали така? Един. Най-много един месец да си почивали през това време. Този път си представихме с игри от Тракия. Различни размери от Тракийска и Другарска област. И мисля, че се справиха добре хората. Ние преди всичко се занимаваме с тракийски, но имаме репертуар от всички Другарски области в България. И така, продължаваме да работим. Yeah.
Bakaom Linka. Salam assalam. Wara. Та дали Джакарта. Ние сме от Джакарта и дойдохме тук, за да участваме в този конкурс. Благодаря ви за времето и за дадената ни възможност като индонезийци да се представим в България. Благодаря, че получихме тази номинация за Гран При. Местната култура на Джакарта се нарича Батауи. В Индонезия имаме много танци, а тези, които представихме тук, са Пукат, Рафаи и Туджаро. Този костюм е специален, от Аче. Аче е провинция в Индонезия. Женският костюм също е от региона Аче. Вашата страна е прекрасна, хората са добри, времето е хубаво, всичко в България е хубаво. Българите ни посрещнаха много добре. Фолклорът ви също ни впечатли. Беше чудесна възможност за мен и за моите приятели. Благодарим на Индонезийското посолство и на посланничката на Индонезия, че ни покани тук в България. Пожелавам на този фолклорен фестивал да продължава напред, да събира много държави от цял свят. Нека следващата година или през следващите 5 години всички държави по света да дойдат и да се представят тук. Благодаря ви, България! Ние сме танцов състав Луди Млади, 11-ти В клас, от средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Спечелихте много награди с това участие тук във Велико Търново. Радвате ли се? Да! Миналата година не успяхме, миналата година взехме сребърен медал, който ни амбицира да докажем тази година, че можем да вземе, нали, купа и златни медали. Аз съм класа на този клас, това са едни невероятни деца, 11-ти клас, това не са ансамбъл, това е клас, който работят много усърдно. Събрани са най-добрите деца от Шумен, най-възпитаните, най-хубавите, най-успешните, най-лъчезарните, разбира се, най-упоритите, за да постигнем този успех днес като в Велико Търново. Многобройни са участията ни в културния календар на Шумен, множество на национално ниво надигравания, на регионално ниво, в международен план. Миналата година имаме към 60 грамоти, съответно първи, втори и трети места. Винаги сме в топ 3, така че доста отличия имаме. И се надяваме да можем да продължим нашия успех. Oh.
Идваме от Индонезия, много красива страна. Има много острови. Джава, Бали, Калимантан, Сулавеси, Папуа, Суматра. Трябва да посетите нашата страна. Добре дошли сте. В нашето училище има клас по изкуства. Юнит Кесениан Сман 28. Стараем се да правим фолклорни програми. Това пътуване е подкрепено напълно от родителите на учениците. В други държави сме имали участие в Испания, Барселона, в Турция, в Китай, в Германия и тук. Ние сме от остров Джава, но танцът е от Калимантан. Историята на танца е свързана с птицата Енганг от този остров. Това е част от птицата Енганг. Това са парата на птицата. Енганг е танцът за птицата Енганг от Калимантан. Костюмът е за молитва. Този знак е специален за остров Калимантан. Танцът се изпълнява на специална церемония. Обикновено хората от този остров се молят на боговете по този начин, като ритуал. Всъщност този танц е повече като ритуал, един от ритуалите на нашата страна. Фестивалът ни хареса много, щастливи сме. Пожелаваме си да дойдем, да сме участници отново. Надявам се още следващата година. Приятели в многообразието. Под това мото Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, предстои да проведе седмото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. От 17 до 27 август в Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас, изпълнители от цял свят ще представят народното творчество на своите страни. Благодарна публика, телевизионна популярност и престижни отличия очакват новите световни шампиони по фолклор. Заповядайте и нека културното многообразие се превърне в градивна сила за мир и приятелство между народите. Черноморски събор Еврофолк. 14-то издание на музикалното събитие ще се проведе в българското курортно селище Китен. Живителната сила на народното творчество ще намери израз в сценичните изяви на певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от различни части на България и света. Нека заедно да продължим традицията. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. На 20 май, след края на състезателните програми на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2017, се състоя официалното награждаване на победителите в крайното класиране на двата форума. Церемонията се проведе в присъствието на членове от журиращата комисия и господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Третото място на 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017 е за танцов състав Луди млади към Народно читалище Правда 1905 село Новачене с ръководител Стефка Александрова.
Бронзовият медал на шампионата и бронзовия трофей връчва господин Валентин Халваджиев, хореограф в журиращата комисия. Второто място на българския национален шампионат по фолклор Еврофолка 2017 заема народен хор към фолклорен ансамбъл Българани с художествени ръководители Екатерина Костадинова и Владимир Недев. Съставът получава сребърния медал на шампионат и титлата абсолютен вице-шампион за 2017. Сребърният орфей връчва маестро Георги Янков, член на журито. Първото място на 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк печели танцов клуб Жарава, град Видин, с ръководител Фиданка Асенова. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен национален шампион за 2017 година. Златния орфей ще връчи господин Калоян Николов. Никол ще връчи чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали. След награждаването на победителите в 8-то издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017, церемонията продължи с обявяване на колективите, класирани на трето, второ и първо място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. Третата позиция в крайното класиране зае ансамбъл Ал Азхар от град Тангеранг, Индонезия. Съставът стана носител на купата за третото място на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017, диплом и ваучер за участие в Световния шампионат по фолклор Old Folk на стойност 300 евро, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. На второ място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 беше класиран танцов състав Луди Млади към средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Колективът спечели купа, второ място, диплом и ваучер на стойност 500 евро за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. Победител в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 и носител на Гран-при Световна купа по фолклор, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 1000 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk, стана ансамбъл Сман Джакарта от индонезийската столица Джакарта. Официалното закриване на 21-я юбилеен Старопланински събор Балканфолк, 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 се състоя минути след церемонията за награждаване на призьорите. Добър вечер на всички, уважаемо жури, уважаема публика, уважаеми участници и скъпи приятели! Изключителна чест е за мене да присъствам на тези огромни форуми. Изключително се радвам, че в нашият век можем да ползваме най-модерните технологии и всички тези прекрасни изпълнения да бъдат записвани, за да могат да бъдат предавани в бъдещето. Изключително се радвам, че има толкова много деца, толкова много млади, които се занимават с фолклор. Искам да пожелая на всичките щастие, радост и много-много здраве и много сили. Обявявам 21-я Старопланински събор Балканфолк
8-то издание на националния шампионат по фолклор и втората световна купа за фолклор Велико Търново за закрити. Да сте живи и здрави, до нови срещи! Минало, настояще, бъдеще. Дългът да се поддържа жива паметта за историята и културата е качество единствено на отговорните към бъдещето си нации. Съхраняването на фолклора и неговото популяризиране са сред основните задачи на фестивалите, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. В края на пребиваването си в Велико Търново, мнозина от участниците и гостите отправиха поздрав по случай 10-та годишнина от създаването на асоциацията. Пожелавам ми да е успешна, всички членове на асоциацията да са здрави и успех във всички техни начинания. Много се радвам, че ви има, първо. Второ, искам да ви пожелая, освен здраве, защото това е много важно за всички нас, много успехи, много състави и много хубави моменти с тези фестивали които и конкурси, които организирате. Желаем ви преди всичко да сте здрави и да продължавате да правите тези чудесни форуми. Те са така едно стъпало, много голямо за състави като нас, да се развиваме. С вас като екип ме свързват нашите участия с мъжката фолклорна група от много години. Това, което сме направили, сътворили заедно, остава една много дебела и трайна черта в художествената самодейност в нашия град. Толкова много ви обичам и с цялото сърце ви пожелавам успех и ако с нещо аз мога да бъда полезна, бих го направила винаги за вас. 10 години е добра цифра. А ние от тези години, поне аз, съм се явявал на 5 години от тези 10, така че пожелавам още много пъти по 10 да вървят тези световни фестивали. Това е нещото, което ще подкрепя и българския фолклор, защото това е стимул. Да се явиш на световен форум е нещо изключително важно и престижно. Пожелавам господин Калоян Николов не 10 години, ми още много пъти по 10 да ръководи тези фестивали. Искам да ги поздравя всички от Европейската асоциация. Големи, големи, големи поздравления за тях и най-добри пожелания за това, че са създали такава красива платформа, където артисти от различни места и култури могат да се съберат заедно и да се изявяват. Това, за което светът призовава е мир. Европейската асоциация върши прекрасна работа. Работа за пример. Моите най-добри пожелания. Бих пожелала тази асоциация, ръководена от господин Калоян Николов, да се разширява все повече и повече. И пожелавам някой ден да дойде в Индонезия, в Бали, да направи конференция. И не само конференция, но да направи фестивал там. Защото ние сме с много култури. Ние имаме 300 етнически групи в Индонезия, които обитават 7000 острова и имаме 260 милиона души. Така че, ако такъв тип фолклорен фестивал дойде и се проведе в Индонезия, мисля, че ще бъде много подходящо и може би мястото е на остров Бали, така че да могат хора от целия свят да дойдат и да се присъединят към един такъв фестивал. Надявам се това да се случи и тъкмо му казах, че е добре той да продължи да поддържа този вид фестивали и в бъдеще.